Така. Здравей, драги потребители на YouTube, аз съм Crazy Game TV, тук с мен е един мой приятел Любо и днес, както виждате, ще играем, ние по-скоро вече играем Air Truck Simulator 2 Multiplay и аз съм с Love1, както виждате, и сме в Америка, нали Любо? Мисля, че сме в Америка. Да, и сме в Америка и сега трябва да настигне Любо, защото аз тръгнах. Да, защото той реши да тръгне, нали? И аз сега трябва да го настигна. Да имаш късмета да ме блъснеш. Мисля, че клипа смисъл върви хубаво, не съм сигурен, не мога сега да го гледам през 2 минути. Ти да не си се обърнал, Великчо? Не. Ще ме изчакаш ли да се смисъл да те покажа на драгите потребители? Аз ще чакам в града. Да, той се телепортна. Той винаги прави така, той е ретард, че мазнат ретард, че просто не може да кара до там. Ама аз ще карам заради моите драги потребители, зрители. Така че ще карам. И после, ние после нагоре ли ще ходим? Към другия град? Ще ходим. Ние в момента сме обиколили половината Америка, после като си в града ще ви покажа. Да, чакай да... И сме се заели да смисъл да обиколим цяла Америка, нали, половината в която в момента е фертръка, нали, мапа, който е фертрък, да го обиколим, да купим всички гаражи и после ще демек Вия или Вива ли беше, какво беше Америка, демек да обиколим, да се запознаем с цяла Америка, така че Да. той Любо е мазно копелен си, сега е спрял някъде и... Къде съм спрял? Тука дава в града DAF. Окей, тук продават DAF, това е хубаво. Ще ме изчакаш ли поне, Любо? Добре, аз карам на срещното. Да, тук верно, че е сляво. Така. Аз ще карам на срещното. Окей, брато, ама аз трябва да... Тук сега трябва да си купа гаражи, че нали ние купаме. Трябва да купим всеки един гараж. Братле, аз ще се обърна. Ама аре, първо смисъл като почнем Европа, примерно една държава, цялата държава да е... В цялата държава купим всички родове. Честно казано ще обиколим, което ни е най-близко. Така хора, сега ще ви покажа кои градове сме обиколили от Америка и кои от Европа. Сега ще ходим пак нагоре към оня, да започва с А. Ма хора, на мен надлича ми е бъгнало това и не мога сега. Премести, иначе бих преместил така да ви покажа, обаче нещо ми е бъгнал. Ще казвам, това те ни е само от... Така, това тук ни е само от Америка, виждате. Това тук сме го обиколили от Америка, цялото. Ни остават още, в този, който сега ще ходиме, ни остават още 4 града от Америка и после ще ходим към Европа, сега ще ви покажа кои сме. Чакай, ама аз почти цялата Европа съм е минал. Той и аз там някаква част съм минал от Европа, така че... Мен ми е бъгнал и си стане по-бавно. Ами сега ходи до оня, де започва са, дете нагоре. Сега ще ходим, чакай. 235 км. Горе-долу... Опа, чакайте, че забрахме да си маркираме. Горе-долу повечето неща сме ги обиколили. 235 км, окей. Да тръгаме, защото Любчо вече е решил да тръгне. Чакай да те покажем на другите зрители. Спри, Любо, казах спри. Ние ще го настигнем, той без това е със сапно камионче. Сега ще ви го покажа. Той не спира на червено, даже и мигачи не дава. Аз да е Любо. Клипа общо взето ще бъде... Ние са след този град сигурно ще спираме, нали? Не. Клипа ще обиколим още малко. Да, явно клипа ще е дълъг, в смисъл няма да е кратък 10-15 минути, ще е около 20-25 минути. Ама хора, знаете ли какво ще направя? Аз нямам право да го снимам повече от 10 минути. Това е гадно. За сега, защото първо в момента съм с нов канал. Я Любо спри малко. Намери, тук като завием към магистралата ще спрем в аварийната лента да си пусна да мога да снимам повече от 15 минути. Добре. Чакай, не му затискай. Добре.
Пако! Гледай са, виждате ли, заради него има 35 щети. Аз 0. Вече 7. Бягай, къде ми стоиш назад? Колко съм мазен. Сега заради него аз имам щетима и той ще има, така че аре Любо, тръгай. Какво спираш, че? Колко щети имаш? Не мога да запаля. 30. Аз не мога да запаля, аз запалих. И аз запалих. Аз не можех да запаля. Трябва да изчакаш малко, Любо. Добре. Влизай в лентата. Дай. Ето, влязох. Еми, хора, също тук да ме скейпваше. Привет. И ще така. Направи го на около половин час. Не, аз в YouTube трябва да направя някакви настройки. Тъй, че... За сега имаме точно 0... В смисъл не е бъгвал нито един път. За сега, от началото на клипа. Понеже аз имам с една нова програмка. Каква? После ще я кажа на тебе, в клип няма да я кажа. Добре. Почват да я копират. Така. Сега трябва да си оправя това. На здраве, Любчо. Само да видя къде беше. Това с... Опа, не е това. Виж къде тук беше, където... Аз малко да карам с каните. След малко, но аз ще трябва да си купа. Добре. Защото... Да можем да дрифтим. Да. Да покажем колко не можем да дрифтим. Да. Пък после... Това после ще си го... Само че хора не помнят това къде беше сега. Чуцето, ние вече сме направили след 10 минути цел като си направиш там. Сме ги направили, брато. Има много време. Докато ги направим тези 10 минути. Сега са минали точно... Само да видя. Сега са минали точно... Не мога да видя, после ще видя. Другото... Извинявайте, че хапа, мама. Ама той не може без да хапа. Трябва да видя това къде беше. Трябва да се по-разоръв в часа в YouTube. В това после ще го търся. Хора, сега ще караме само до града и ще спирам, защото YouTube като не са ми позволили повече от 10 минути и... После ще спрем и пак ще почнем нов. И това е време. Като продължение. Или пък просто сега ще стигнем до града и ще... Стигнем до града, ще спра клипа и... Аре, стигаме любов! И после ще го намеря, ще намеря тази настройка, ще я оправя и... Але, хора, вижте фигурката просто, видяхте ли? Там имаше една фигурка. Сега ще видя дали ние сме и двамата с Любо с някакви умрели мерцедеси, тук се возим. Тъй, че... Честита ви нова година на всички. Така. Без на Любо. Гледайте, просто вижте перфектни мерцедеси. И явно, понеже може би вече ви е писна, камиона ми е блокирала. Ще запали.
Аре, запалива е камионче. Добре. Понеже явно вече ви е писнало всеки един ютубър, който снима на Euro Truck Simulator, постоянно кара скани Volvo-та и някакви там умрели. Убей камиони. Някакви там убей камиони скания Volvo. Това. Аз не мога да запаля са. Не се смей изобщо. Малко мен на 37%. Да, бе, сега съм на 73. Хора, камиона ми блокира тук, що. И Любо, копака няма се върне за мене. Защото не е Много ясно. Защото не е никакъв приятел. И сега ще ме кара, понеже аз съм го отключил този град. Ма не му казах. Ще го се телепортна. Не, базикам се, няма го зарежа така сам по магистралата. Макар че той в момента сигурно е на 160 км от града. Не, 145. Майко, аре, изчакай ме, Любо. Не знам къде си. Изчакай ме, аз съм на... сега след 10 км съм при теб. Изчакай ме, те се минават бързо. Човек, аз вече съм там, бе. Изчакай ме, Любо. Любо, повече няма игра с теб, ако не ме изчакаш. Чек, ти знаеш къде си в момента? Не знам, защото камиона ми е откъснал. Добре, оправи се. Бата, ще стигне сега след 10 км, буквално съм пред тебе. На ми остават 133. Изчакай ме и ще ни остават равни. Или си сам пише да изправям с подвигателя. Сега да виж какво ми беше на мене, като не можех да запаля. Чу ли, Любчо? Виж сега какво ми е на мене, като не мога да запаля. Като не можех да запаля. Ти не ме изчака, аз те проклех да не ти запали двигателя. Да. Верно ли не мога да запалиш, бе? Мога, ама преди малко ми пише, че не мога. Сега мога. Тук що го изпреварихме, дами и господа. И няма го изчакам, защото те не ме изчака. Изчаках на. Не си, угасна ти двигателя. Не е вярно. Вярно. Ето съм зад тебе. Брат, не си зад мене. Да, зад мене си, ама на много. Ти поне мога да жичнеш на 6-та скорост, аз на 5-та, 6-та немам. Блокирала ми е скоростната кутия. Защото им се все трещи. Хора, много в стария ми канал, понеже си имах стар канал, Любо ме прокле тук, що да не мога да запаля, но аз ще запаля. В стария ми канал много хора, докато снимах на Euro Truck Simulator, много хора ме попитаха дали играе с волан, с контролер, така се каже. И да, хора, аз играя с контролер 360 градусов, скоростната кутия не съм я включил, в смисъл, не съм си купувал, да играе с това на волана. В момента няма да дадем на Любо да... Така, видяхте ли, дами и господа, геймери и геймери, господин Любо тук що какво направи? Щеше да се обърне. Така. Остат още 100 км. На мен 99. Не са 95. И ми